нужда и от вашия глас. Здравейте, уважаеми зрители! В четвъртък е с вас екипа на Любов за Пловдив, Сашо Перевазов и аз Станимир Симеонов. Следващия един час ще бъдем заедно. Днеска наш гост решихме да поканим човек, който е свързан с най-светлия български празник 24 май. И естествено това трябва да бъде някой учител, който така вдъхва респект, уважение не само между учениците и родителите и между нас, общественици и журналисти. Човек, който цял живот е посветил на тази много хубава професия, Илияна Куманова. Здравейте, госпожо Куманова, и благодаря ви, че приехте нашата покана да бъдете наш гост. Здравейте. Вие сте преподавател по български език и литература в езикова гимназия Пловдив. Точно. Какво трябва да знаем повече за вас, освен това? Къде сте били преподавател, само в това училище или кога сте започнала и така нататък, някакви интересни неща? Не знам доколко са интересни, особено за младото поколение, с оглед на това, че нашата професия вече губи малко от имиджа си, но аз лично реших да стана учител още така в ранните си ученически години. Моят баща, Бог да го прости, също беше преподавател и когато му казах, че искам да бъда учителка, той ми каза едно нещо, което не съм забравила и досега. Неговите думи бяха: Щерко, в учителската професия най-важното нещо е усмивката. Следвайки неговия съвет, вече повече от 35 години съм учител. Работила съм като начален учител, първо в Патриарх Евтимий, малката Лиляна на времето, минах и през частно училище Класик, после в Френската гимназия и четвърта-пета година вече съм в езикова гимназия Пловдив. А защо професията учител, ви казвахте, девалвира по някакъв начин? Не е ли нормално тази професия да бъде на топ ниво? Защото дори най-добрите специалисти, лекари, космонавти, инженери и не знам още какви си, те са минали, те са това благодарение на образованието. Няма ли най-накрая някой да разбере, че ако тези неща, които ги говорят всички министри на образованието, за промяна на учебни планове, на материали, не знам още какво, трябва един път завинаги приоритета наистина да се смени, но не само на думи. Защото никой не е такъв, ако той не е образован. Значи няма да остане гладен, няма да остане жаден, няма да остане болен, нали? Дори и лекарите, казах, няма да стане болен. Дори и лекарите са учили благодарение на такива, като вас, сте се почнали от някъде. Така е. Във вашия въпрос се съдържаше отговора. Учителите са необходими във всяко едно общество, на всички специалисти. Разбира се, не всички учители са еднакви, както разбира се и в останалите професии. За да бъде една професия желана, много неща са необходими. Но да чакаме промяната да дойде от някого министерства и планове и така нататък, мисля, че може да звучи като клише, но тя трябва да си тръгне от нас самите. И как трябва да стане? Ако ние се чувстваме топ, значи всичко ще бъде топ. Не знам как трябва да стане. За всеки е различно. Аз лично работя, както казах преди малко, над 35 години в училище, в различни училища и се чувствам добре. Разбира се, че има проблеми в нашата система и те са от най-различен характер. Но проблемите трябва да започнем да ги решаваме самите ние, за да може и обществото да ни повярва, и родителите, и децата. И ако човек не го направи това сам в класната стая, няма смисъл да чака някой на ниво на министерство да му го реши този проблем. Вярно е, че губим от своя имидж, вярно е, че на времето, как беше? Даскала и кмета. Аз мисля, че и попа и кмета достатъчно са изгубили своя имидж в днешно време. Даскала си е даскал и ако ние не се уважаваме, няма кой друг да ни уважава. Понеже гледам, че Сашо напира да въпита, аз нещо сетих, като казахте Френска гимназия езикова. Значи, не за съжаление, но моята дъщеря учи във Френската гимназия с английски език. Понеже тя имаше амбиция да влезе във вашето училище, да не успя. На първата родителска среща ми направи впечатление, че директор, учителката класната, която беше там, каза:
Знам, че тук сте всички ученици на разочаровани родители, защото не сте успели да влезете никъде и като крайен вариант сте дошли тук. Възможно ли по този начин да бъдат мотивирани хората да учат в такъв вид гимназия и защо в Пловдив има елитни и неелитни училища? Аз това вече толкова години се опитам да го разбера по някакъв начин и не ми става ясно. Не мога да коментирам думите на колегата. За мен Френската гимназия е една от най-добрите езикови гимназии. Както и всички останали, разбира се, елитни и неелитни, пак ги правим ние, учителите. Е, добре, като ги правите вие, учителите, ние сме говорили с ваши колеги, какъв е проблема вие, като работите в английски гимназия Пловдив, една година или две да бъдете командировани, в хубавия смисъл командировани, в някаква друга гимназия, щом учителите правите разлика, защо другите деца трябва да бъдат ощетени по някакъв начин за сметка на тези, които ще са само в езикова гимназия Пловдив. Защо мислите, че в другите гимназии или в другите училища работят по-лошо учители? Защото казахте, че разликата правят учителите. За елитни училища. Аз така разбрах поне. Нещо. Казах, че отношението, което се създава към дадено училище, до голяма степен зависи от нас самите, и от учители, от родители, и от ученици. Ако ти си харесваш работното място, ако ти си харесваш гимназията, в която учиш, или в която учи твоето дете, какво значи елитна или не елитна? Или надарени, ненадарени деца? Ами, знаете ли какво значи? Психиатрът децата, че ако не влезеш в една от двете гимназии, вашата или руската, там вече търговска и вече френска след тях. Значи ти не ставаш за нищо, обременяваме ги с два изпита. Ние даваме възможност, както университетите на Запад, ти тръгваш, точка с теб, минава една година. Ако имаш покрит критерий за определен точка, продължаваш. Ако не, спираш и отиваш вече на друго ниво. Тук два изпита ти решават дали ще влезеш в някои от гимназиите, които ти искаш и които създава впечатление, че ако не влезеш в тях, просто има някакъв лек провал в твоите виждания. А това не идва ли от родителите, а не от учителите? Не знам откъде е, аз ако знам. Не, защо аз, ако примерно не бях посрещан с тия думи, съжалявам, че ви сте в тази гимназия, защото предполагам, че не сте успели да влезете в другите две, нямаше да бъда толкова демотивиран, може би. Ами, да ви пожелая да се мотивира дъщеря вие и вие самият, защото наистина... Тя трябва да го знам, там така ще мотивира повече. Късно ли? Еми не, вече всички зависи от нея. Аз какво трябва да съм мотивирал за тук? Да, всичко зависи от нея. Прекрасни деца съм имала във френската гимназия. Прекрасни колеги има там. Тук в английската, разбира се, също. Според мен няма значение кое училище ще завършиш, ако ти си мотивиран и преследваш това, което искаш да постигнеш и можеш да го постигнеш независимо какво завършваш. Разбира се, важна е средата, разбира се, важни са изискванията, разбира се, важен е подхода към учениците, ако щете и правилника, защото дисциплината се гради върху това, нали, без задължения няма как да се постигнат нещата. Но ако човек е достатъчно мотивиран и самодисциплиниран, не е проблем. Само да включим някои зрители, може би иска нещо да се включи той в нашия разговор. Ало, добър ден, здравейте! Добър ден от Пловдивския квартал Комач. А това е извън Пловдив, да, знаем около. Това е вашата гостинка за нивото на образованието в момента. Аз съм 1953 година роден и в момента ми се струва, че нивото на образованието в България е под всякаква критика. Ако даже моята и да засегнем и учителския персонал, моите внуци казват: дядо, много от учителите, ако се явят пред тебе на изпит, не знам дали ще могат да изкарат тройки. И това много ме смути. Много ме смути. Значи, образованието, ние говорим за френска, английска, е да научи децата да мислят аналитично, да знаят в живота, да са подготвени. Например, като му изсипят един тон въглища пред къщи, а те не са един тон, ами с 600 или 700 кг, той да каже: ей, ти ме лъжиш. Като идиш в магазина и купиш там нещо и унази ти е сгрешила, ровиш и ти да кажеш: но момиче, тук има грешка веднага. Веднага мозъкът ти да работи. А те взимат момента елчите и штракът ровиш. Вие знаете ли, че има деца в пети клас, дето не знаят таблици? Вие знаете ли, че ако направим един обществен съвет за преглед на нивото на образованието в родителство в България, тези, които ще направят преглита, ще изпаднат в ужас. Ще изпаднат в ужас. Значи деца, да не говорим за учебниците на какво ниво са написани.
че те трябва да го зазубрят. Това нещо трябва да го зазубрят. Те не могат да го осмислят. На такъв начин е, по такъв начин е написан. Аз съм учил зоология, ботаника, селско стопанство на много достъпен език. И това нещо, което съм го учил, още го помня. А тези деца, които сега учат по тези предмети, те след една година не го помнят. Те не го знаят. Знаете ли вие какво значи относително тегло? Ги питам децата, които сега учат. Какво относително тегло? Оттам да се започне. Можете ли да превърнете един кубичен метър в кубичен сантиметър, в кубичен дециметър, в кубичен милиметър? Ако го дам на много от учителите, не могат да го направят. Тук се говори за милиарди по нашите телевизии. Много от хората, които говорят за милиарди, не могат да напишат един милиард. Колко нули има отзад? За това говорим. Много е тъжно в момента и е много страшно. Защото въз основа на неграмотността ние сме на това положение. Друго, което да искам да ви кажа. Световното правителство, което управлява света, не желае да има умни хора. Или ако има умни хора, се пъкнат по някакъв начин умни хора, те трябва да бъдат включени в това правителство, за да могат да управляват простите маси. Да говорим за 600 милиона европейци. 600 милиона европейци, али нататък, до тук съм, защото била предизборна агитация. Този избора резултат от все това. Поздрави на Коматево. Поздрави на Коматево. Това са традични. Добре. Госпожо Комонова, също с нашия зрител без иска да зададе няколко въпроса. Много дори. Наистина ли пада нивото на нашето образование? Аз съм убеден, че вие, тъй като сте вътре в сферата, може да цитирате факти, които да подсказват, може би, точно обратната тенденция. И той очевидно искаше да пита за тази терминология в учебниците, която понякога наистина затруднява и ученици, и преподаватели. Но пък от друга страна искам да го успокоя, че не е необходимо, какво каза той ученици, да смятат колко килограма има в един тон и така нататък, тъй като в момента те разполагат вече с технологии, с телефони, с Google и с какво ли още не, така че тази система на учене, която е била в миналото, днес вече очевидно е аномалия, защото ученика не е необходимо да влага памет, да помни неща, които той всеки момент може да види резултата. Така че имате думата. Докато слушах, господина ми направи впечатление, че той няколко пъти повтори. Сега това, което учат, те не го помнят после. Сега го учат, но така. Аз, да, като по наше време. Да, аз бих могла само да направя така една чисто езикова поправка. Сега, които не учат, не го помнят после. Тези, които не учат, не го разбират после. Добре, деца... как да ги направим по-заинтересовани децата тогава? Може би това е въпросът тогава. Защото това е ново поколение и ако учителите наистина са, аз в неговото изказване намерих 4-5 теми за разговор, ако не намерим учители, които, както ви казах, ще трудно се намират учители, които да бъдат адекватни на новите деца, на децата индиго, които идват, ние какво правим тогава? Значи, учебници не са сменени от не знам колко време. Хората вече учат онлайн, правят изпити. Оня ден в Холандия гледах университет след 2-3 години, може би ще ми се наложи да ги гледам. И те имат изпити, които вече по скайп се правят за ниво. Okay. Ние още говорим за кой учебник, пък да не говорим, че в 3-4 елитни гимназии, както ви казах, че няма елитни гимназии, по един предмет е имало изискване на всяко издателство да бъде различно. Една химия различна в 4 различни чертата. Материал бил един същ, но пък издателството било различно. Вие казахте, учебници не са сменяни от много време. Аз бих казала, за съжаление, учебниците се сменят твърде често. Вие не ме разбрахте. Защо трябва да има вече учебници? Той Сашо не ме разбра. Значи хората вече по скайп си правят нещата. Значи, айде да ни правим зубрачи, както каза Сашо, да ни питаме да изпитваме колко е един кубически метър, а да го направим така, че да бъде интересно на сегашните ученици прямо от тяхните интереси. Учебници, нека имате да предвид да няма книжни тела, да ползват... Абсолютно, защо има електронни дневници, значи какъв е проблема с учебници? Има вече някои издателства, имат електронни... Аз това не говоря, че няма смяна на учебници, за нея съм, че не смяна. То не може да стане... То се прави с цял бизнес, нека да се прави постепенно.
Има ли каква е разликата между електронните учебници и книжните учебници? Защо едните ще ги направят зубрачи, а другите ще развиват мисленето? За да бъдем адекватни на това, което се случва в интереса на ученици, на това, което им по-интересно. Те по този начин... Аз не смятам, че ако някой не знае колко е един кубически дециметър, не е проблем да, на сегашното образование. Не е предмета на нашия разговор и не е предмета и на въпроса нито вашия, нито на господина. Аз може би съм от едно друго поколение или може би преподавам предмет, който имам други виждания относно така, учебниците, думите, словото и така нататък, но аз определено смятам, че книгата, печатното слово за мен е по-привлекателна и за мой предмет, отколкото електронните учебници. И няма по-силна технология, сравнявайки електронни учебници и интернет технология от словото, защото в началото бе словото, литературата е слово. Ако ние оставим учениците да общуват само с интернет, електронни учебници, това слово ще го изгубим. И тогава каква е ролята на учителя, който ще застане пред тях с собственото си слово, което може и да мотивира, и да вълнува, и да обучава, и да ги кара да мисли, и да възпитава. Не мисля, че въвеждането на тези IT-технологии е най-доброто, което може да се случи в нашето училище, както и електронният дневник, че е най-добрият начин, с който да се... Добре, нека да бъде вариант или стъпка към някой, както каза Сашо, да бъде по-етапно. Значи, аз съм съгласен, че български език и литературата, това е абсурд. Но има учебници, които... Ето, аз често виждам дъщеря ми и около нея ученици, и викам, много ни е безинтересна тази физика. Направете да бъде интересна. Едва ли книжното тяло ще направи физиката и химията по-интересни? Както и електронното едва ли ще направи по-интересно. Ами нямам представа, не знам. Или има квадратни глави, които определят, които ръководят това министерство. Те трябва да кажат мнението си. Ето, аз съм родител, ще срещнат вас, преподавателите, нас, родителите, учениците, ще седим на една маса и ще го всеки ще каже мнението, ще видим кое е. Аз може това, което казвам, да не е много актуално и да не е изпълнимо, ще кажат за кое става въпрос. Колегата, госпожа Комодова, влезе в един бермудски триъгълник, учител, ученик и родител. Предполагам, че ще му така кажете кой от тези върхове в момента е доминиращи и вероятно поради тази причина и образованието ни е наистина... Значи този въпрос не приемам и ще кажа защо. Винаги ми е било много странно, когато се говори от една страна са родители, от една страна ученици или кой е доминиращия връх. Според мен, ние трябва да сме всичките от една страна. А не родители срещу учители или учители. От срещната страна или кой връх. Ако не сме триъгълник, а сме линия, тогава нещата ще бъдат по друг начин или поставени. Или някои успоредни линии. Ако са успоредни, няма да се пресичат. А ние трябва да търсим пресечни точки между учители и родители. Го приемаме и забележка. Започнахме с проблемите на образованието, явно ще я караме. После ще се върнем обратно към така вашите преподавателски постижения. Тук всъщност един въпрос така стои в подтекста. Вие казахте български език и литература. Сигурен съм, че някои от нашите зрители, които ще се обадят, ще попитат защо днешните млади хора по-малко четат или въобще не четат. Ние едно време как четяхме, как помнихме на изуст. Сигурно ще има нещо подобно. Да. Младите хора четат, само че четат различни неща от това, което ние четем и ние харесваме. Не е вярно, че не четат. Дори повече четат. Децата четат, да, и дори повече четат. Но и аз го казах скоро и по друг повод. Литературата е изкуство. С изкуството не може с насилие, не може на сила. И ние трябва да се научим да уважаваме и техните предпочитания, да ги приемаме, точно така. И да се надяваме да не сме успоредни прави. Нека само да видим някой зрител, той ще се включи и ще продължим разговор. Ало, здравейте, вие сте. Ало. Здравейте, искам да кажа за Елиана Куманова. Кажете каквото пожелаете за Елиана Куманова. Кажете, в ефир сте. Искам да кажа, че съм нейна ученичка от началния курс и все още си спомням нейните уроци. Тя е един наистина страхотен учител. И също съм на мнение, че книжните учебници са по-добри от електронните. Надявам се, че учениците сега ще могат да учат и от книжни учебници, макар че електрониката е по-навлезнала.
Ето това е най-истинския отговор на проблема, който преди малко обсъждахме. Тази бивша възпитаничка на колежката. Начален курс, това е преди много-много години. Ще ли си спомня за електронния си учебник след толкова години? Сашо, в момента нещата са други. В момента има електронни четци, има както и да е. Понеже заговорихме за електрониката. Госпожо Куманова, тъй като така, най-новите тенденции, вие отдавах мимоходно споменахте нещо за електронни дневници, електронни бележници, навсякъде, както в здравеопазването, така и при учителите, очевидно има някаква такава тенденция, тази административна дейност на учителя да се дигитализира, така да се каже. Какво е вашето мнение? Тя в помощ на учителя ли, облекчава ли така труда му или тъкмо обратното, може би? Прави ли го по-съвременен? По-съвременява ли го? Въпрос е провокативен. Зависи от тегене. Да, може би да. Не, вие си кажете истината, си представим, че вашия началник не слуша. На мен лично не ми е облекчение електронният дневник. По-скоро ме натоварва. Може би наистина по-младите колеги се справят с него с лекота и им е по-лесно. А може би на нас не идва много паралелно и електронен, и книжният, да, хартийният дневник. Но на този етап електронният дневник ми натоварва. Всъщност, за да разберат нашите зрители, може да изброите една и съща информация, примерно една и съща оценка, учителя на колко места я внася. Ами на колко места я внася? Внасяме в моя си, в собствения си бележник първо. Внасяме в дневника, който е пред мен в час. След това съм длъжна да я внеса и в бележника на ученика. И след това в електронния дневник. Тоест една оценка трябва да внеса 4 пъти. Но освен това има и така наречените лични дела. О, да. Това вече в края на годината също и то на няколко места в личното дело. Така че една информация на няколко места се... И това очевидно затруднява. Да, определено. След като се обади тази зрителка, която се сети за вас с уважение... Съжалявам, че не си каза името. Ние винаги ги призоваваме да се представят, но няма как да ги накараме. Каква е тая мода с тия частни уроци от много време? Значи аз едно време езикова гимназия съм завършил, какво е това нещо? Сядаш, четеш, училище, това ти, онова ти... Абе, изпразнихме джобовите си с частни уроци. Накрая кой къде влязла, какво става? Ама не, това е мода. А защо ги пращате на частни уроци? Ами защото те показват по някакъв начин, че ако не отидат на частни уроци, това, което е в училище, не е достатъчно. И ние се принуждаваме, за да бъдем, питаме и комши, и други деца преди 7-ми клас. Да, значи, и всеки казва, ходи на частни уроци, ние викаме, дай да ни останете. Значи тази истерия тръгва от обществото, от родителите. А продължението не са ли учителите? Продължението са учителите, така е. Защото това е един си в сектор, който никъде не са вписан никъде. И това е така, но защо има колеги, които си декларират уроците, защо да не се вписан никъде? Ние за тях не говорим. Чакайте, кой ще някой друг изрита. Трябваше да му отговаряте на този провокативен въпрос. Ало, здравейте! Ало! Ало, здравейте! Казвам се Атанаска Адамова, бивш библиотекар, защото сега съм пенсионер. Обаче, аз така съм свикнала, може би и сега пак продължавам. Книгата, ако не я взема в ръце, да я вдишам и да я почна да чета, не признавам тая техника, която се въвежда и всъщност губи се обичта, любовта на този млад човек, този млад ученик, който най-напред ще гледа сега машината, а не книгата. А когато пипнеш книгата, абе, някак си по-другояче човек се чувства и затова сега в момента, понеже влезах и слушам моите уважения към преподавателката, наистина я подкрепям, поддържам я. Ами, много трябва да бъдат внимателни преподавателите, защото тая любов трябва да бъде към книгата, да я пипнеш, а не машината. Това е неудушевено нещо. И затова нека от нашата телевизия младите зрители, а и по-възрастните, да могат да предлагат да се продължава любовта към книгата. Благодаря ви. Като ли изместихме темата фокуса книга и учебник? Това са две различни неща. Тук не говорим за книги, говорим за някои чуждоязикови най-вече учебници и така нататък, но както и да е, нали, зрителката може би е права. Измесваме малко фокуса за образованието, като ли чакахме ви да дойдете да отговаряте за всички проблеми, които са. Утре е 24 май. Какво е за вас 24 май?
Повтаря се много и се е превърнало в клише, че 24 май е най-българският празник. А той е така. А той е наистина така, защото във всяко клише си има голяма доза истина. Най-българският и най-духовният празник и за мен като учител и така, най-личният празник. Винаги е така вълнуващо усещането на 24 май. Да се срещнеш и с настоящи, и с бивши ученици, да получиш поздравления за този празник, защото много го приемат точно като професионален празник на учителя. Аз също така го приемам. Да си спомнят за тебе, да видиш така толкова много цветя по улицата, толкова усмихнати хора, толкова светлина в очите и да се потопиш, нали, в тази хармония. Може би се доближаваме повече така до човешкото общуване на този празник. Като че ли е най-некомерциалният празник в днешно време. Наистина един щастлив ден за мен е 24 май. А утре ще има ли манифестация? Да, разбира се. Шествие, да. Разбира се, шествие. Терминологията ви, колега, е остаряла. Така ли, шествие пледират, ли? Пледирате за дигитални книги и учебници, така пък. Нека се завъртим около темата за празника. Наскоро, във връзка с утрешния празник, вие бяхте удостоена с една много висока награда. Разкажете нещо, за да знаят нашите зрители все пак малко повече за вашите. Вие отдея бяхте твърде скромна така, по отношение на преподавателството. Отгоре малко. Наградата, която получих съвсем скоро, е на Международната фондация Свети Свети Кирил и Методи, която се връчва на учители в хуманитарната област за постигнати успехи на техни ученици и въобще професионални успехи. Наградата, която така аз приех от името на цялата гимназия, защото мисля, че зад нея не стоя само аз. Тази година имаме 7 ученици от нашата гимназия, които са класирани на национален кръг на Олимпиадата по български език и литература. И вие имате? Да, и аз имам. И моята ученичка е лауреат. Благодаря. Това е Надежда Калоферова. Искам да я поздравя за така успехите, които постигна. Но не само аз имам. Това исках да кажа, че има и други колеги, които имат представители на този национален кръг. Това беше необходимо, за да бъда номинирана за наградата. След преглед на документите, които изпратихме, управителния съвет покани 6 колеги на интервю от различни градове в България. София, Сливен, Враца, Русе, Разград, ако не се лъжа. И беше проведено с всеки един от нас интервю, преди да бъде връчена наградата. Много съм щастлива, разбира се. Защото това е едно признание. Огромно. Да, той и за гимназията, и за Пловдив. Оказва се, че след, и за професията. След център, и за професията, на, след център на културата, Пловдив и център на просветата. А, като каза Саша, на културата нещо има ли вързано вашата гимназия с някои от събитията, които провежда Пловдив в Европейската орбита на култура? Мисля, че нашата гимназия редовно участва в Пловдив чете. С всички тези музикални концерти, които участваме в програмите в Капана, се включваме много активно. Много от децата на тази гимназия бяха доброволци, дори в Витамища. Да, по време на откриването, да, имахме много благодарение на езиците, които знаят, да, наши деца бяха доброволци и участваха в тази кампания. Така, че, а понеже Саша помина за утре за шествието, не за манифестацията, за шествието, то задължително ли? Как просто се провежда или? Не. Не, пожелателно е. Да. Тоест, ако времето вали, може и да вали, ние ще сме там. Вие там, а учениците? И те ще са ай, там. Ай, те ще са там. Добре, ще има. Нека пак да питаме за празника. Казваме ден на просветата. Ние можем да имаме наистина много дни празници на просветата, но ако мълчим за историческата истина, просвета може би няма. Не може би, а няма да има. Какво е вашето становище по отношение на този голям проблем, който се така поставя в последните години? Да се каже цялата истина за кирилицата, да рухне веднъж за винаги тази митология около нея, тази азбука вече да се назовава с истинското име. Защото няколко поколения, включително и нашите поколения, са така промити, с промити мозъци в това отношение. А там, където има лъжа,
национална идентичност трудно може да се постигне. А вие имате предвид за старобългарската азбука, говоря славянската? Говоря за кирилицата, която, азбука, Глък, която създадена от българин в България по поръчка на български владетел, и с това название кирилица се размива всъщност идентичността на тази азбука, и от тук и нашата национална така идентичност се размива. Вашето мнение по този въпрос? За мен тази азбука винаги е била старобългарската азбука. Старобългарската. Аз, за съжаление, в учебниците не е. Да, да. Но мен ме притеснява нещо друго. Съвсем наскоро прочетох някъде, че има тенденция към това във връзка с тази интеграция, глобализация, да започнат и така и славянските народи, които използват кирилицата или старобългарската азбука, да пишат на латиница, за да се унифицира всичко това. Това вече ми е притеснително. Една валута, може би да. Един официален език, може би да. Но една азбука, което ще значи да изгубим наистина своята идентичност и да чакаме един нов вазов, нали, да каже език свещен на моите деди и малко след това на тая, дето ни роди. Тук ако е, това го загубим, тук е това вече е притеснително, да. Тук е притеснително и нещо друго. Аз трябва да ви попитам какво е така, място на евентуално едни часове, каквито в миналото е имало по кръснопис, да речем, в часовете по български език и литература. Защото всъщност се оказва, че ние пишем кирилица, но това е по-скоро руския вариант на кирилицата. Става дума за така наречените малки букви, обяснявам на колегата. Малки букви, които ние ги изписваме като умален вариант на главните букви, а всъщност това, което сме учили в първи клас, така наречени кръснопис, да, остава на... И така губим отново идентичност. Аз мисля, че особено в начален курс тези часове са просто задължителни. Това, което се случва в момента заради това бързане, заради този напрегнат, не знам, и като подготовка на учениците или преподаване в час, зависи, води до там, че децата пишат текстове, които не се четат после. Просто като че ли използват различни азбуки от това, което наистина ние познаваме. Така че някакви такива часове за упражнение в писане, дори да не е кръснопис, да е така четливо и разбираемо писане, особено в начален курс е задължително. А много ми е интересно какво трябва да се промени, за да стане тази професия, вашата по-търсена, по-интересна за младите хора, и някога няма ли да се постигне баланс между мъже и жени в тази професия? А защо трябва да се променя? Ами да, да знам, защото може би не е само за жени тази професия, гледам, че предимно от жени. Един колега се шегуваше, приятелите му питали, намери ли си работа или все още си учител? Т.е. не, никой не може да се... А добре, сериозно, какво трябва да, нещо да стане по-привлекателно тази професия? Едва ли така, ще кажем нещо ново от това, което се говори в обществото. И за заплащане, и за отношение, и за това какво се случва, разбира се, не във всички училища, но има, за съжаление, тази агресия, която е и срещу учители. Какво трябва да се промени? На мен ми е трудно да отговоря на този въпрос. Не, вие казахте, от една уважението и заплащане. Това са два това... фактора, които са много важни. Да, но това уважение няма как да стане, нали, с вълшебна пръчица. Това трябва да тръгне от някъде и пак смятам, че трябва да тръгне от самите нас. Ако ти уважаваш себе си, това ще провокира уважение и от другите. Мен лично много ми хареса това, което съвета, който вашият баща ви е дал за усмивка. Аз бих прибавил и любов. Когато учителя има усмивката, има и любовта към хората срещу себе си, тогава нещата се получават. И тъй като това е една особена професия, убеден съм, че дори ниското заплащане и другите така проблеми
Въпреки всичко в българското образование има много качествени учители, ще продължава да има, защото просто професията си избира хората, които са необходими. Така е. Хората с усмивка и хората, така които умеят да обичат и да раздават любов. Самия факт, че толкова много български ученици отиват на толкова много олимпиади и печелят толкова да, неща. Така е. Означава ли, че това са една малка група от хора, които наистина гледат сериозно нещата, или просто това е представителна извадка на българското образование, за ученици си говоря, които отиват и посещават толкова много олимпиади и се връщат с различни медали? За да успеят, те, разбира се, гледат сериозно на нещата. И аз не мисля, че така българското образование търпи някаква голяма криза с оглед на учениците и отношението и така нататък. Има прекрасни деца и те наистина постигат много успехи. Действително, трябва да работим по-скоро в посока мотивиране и някаква вяра в самите себе си, в училището, в учителите. И вярвам, аз съм оптимист, вярвам, че образованието ще преживее своето възраждане. Българския Ботев. Нека да поговорим сега и по една друга голяма тема. Мисля, че колегата няма да има нищо против, тъй като очаква го него тази тема скоро време. Темата матура. Как мисля, така, вероятно сте сондирали вече мнение с вашите ученици. Приеха ли те с радост тази така наречена тема, която им се падна по трети модул? Така, никой не приема с радост матурата. Те приемат като отговорност. Като отговорност, да, като трамплин за бъдещи успехи. За радост не мога да кажа. Аз лично обаче приех с радост. За мен темата наистина е много хубава. Надявам се да им е харесало поне на повечето от нашите ученици, да са се справили отлично. Матурата не е сложна, да успокоя колегата. Дори няма нужда от частни уроци, за да се вземе отлично матурата. Особено ако тестовете се решават по така наречената немска система, задраска се само дистрактор. Но към ако достатъчно се слуша в час колегата, вместо да се ползват интерактивни средства в момента, докато колегата обяснява, мисля, че всичко ще бъде наред. Матурите са направени, разбира се, за средния ученик, така че не са проблем за нашите ученици, говоря от езиковите гимназии. Но за мен са нещо задължително наистина, защото все пак са мерило на грамотността. И това ще я да питам сега. Един изпит трябва да определи нивото на грамотността в 12-ти клас. Това ли до 2-3 години няма ли се прави нещо да стане по-така? Нещо по-лесно така. Нещо по-лесно така. Нещо на базата. По-лесно от това. Не. По-лесно имаме предвид на базата на всичко, което си учил, да се покаже колко си грамотен, не на базата на последния изпит, който може да се притеснеш, изиска психика, може да се разстроиш. Това е един момент, който човек не винаги може да го възприеме. Така е, говорим все пак за зрелостници. Значи, щом са зрелостници, би трябвало да се съзряла психика и да умеят да контролират емоциите. И че ако имат знания, няма да има проблем. И ако имат знания, няма да има проблем. Освен това, материала, който е включен в матурата, не е от последната година. Той действително е материал, който е върху цялото обучение и от първи клас, като погледнем обезвучаване на съгласна в края на думата или в средата. Книжка с Ш е нещо, което един първокласник може да открие като грешка. Значи един 12-класник със сигурност може. Аз ще напиша книжка с Ж и тройката му е вързана в кърва. От друга страна да така потвърдя това, което казва госпожа Куманова. И в живота е така. Има мигове, в които човек трябва да докаже себе си. Втори път нямаш възможност. Така че те са в една такава възраст вече, укрепнали психически и трябва наистина да защитят своите знания. Не може без изпити. Това е дискутирано е много и човечеството не е намерило нищо по-добро от така, изпитите. Плюс или минус за нашето образование е тази тестова система, която доста отдавна вече повече от десетилетия така се въведе в българското образование. Минус. Да. Защо? Защото предполага до голяма степен налучкване, късмет, откриване на съответния критерий за дадения въпрос и насочване към него. И това, което казах преди малко за словото, живото слово, писмено или устно, за мен е най-голямото мерило за една езикова култура. А не решаването на теста. Добре, тази случайност, за която вие говорите, тя не е ли
минимум, който изискваме, да видим, че този човек поне ще продължи с тройка или четвърка, но няма да е между отличниците, така че защо да е излишно? Аз говоря нека за случайност поне... в такъв смисъл, че те имат въпрос с 4 отговора и ако те не знаят отговора и маркират един от тях, имат 25% прави шанс. Правите ги 6 отговора и готово, да. Няма проблем. Тя тестовата система не е въведена в България за първи път. Ми да, правите повече отговори и това е. И там вече няма случайността, вече сте намалели. Ако има 6 отговора, нека тя тестовата система не е станала в България. Към словото. Вашето впечатление какво е? В кой от двата ученически писмени жанра, интерпретативно съчинение, така нареченото есе, по-вече предпочитат вашите ученици, чувстват се по-спокойно, повече така, да. Импровизират, доказват се. Това е тема, която също много често се повдига. Да, много често. Да, битува едно мнение сред учениците, че есе се пише по-лесно, защото не е необходимо да правиш анализ на текста и едва ли не можеш да пишеш есе без да си чел текста. Моята работа в часовете до голяма степен е насочена към това не да ги откажа от това да пишат есе, а да осъзнаят какво наистина представлява есето, защото не е вярно, че можеш да пишеш есе без да си чел текста и без да си го осмислил, напротив. И смятам, че есето е по-трудният текст от интерпретативното съчинение. И тъй като проверявам матурите на зрелостниците, много често се натъквам на това, ученикът е определил своят текст като есе и после следва един неумел преразказ на текста, който в никакъв случай не е есе. Колегата знае френски и знае, че есе значи опит. Опит да изразиш себе си чрез дадения текст, чрез конкретните проблеми, заложени в заглавието, но този опит трябва да е твой личен, а нашите ученици все още нямат този опит. И за да достигнат до това да пишат наистина едни хубави есета, те трябва да имат и много почерпан опит от книги, филми, разговори и така нататък. Защото есето трябва да е различно, а когато четем есета се случва това, че ние четем все едно и също. Популярни истини, които учениците повтарят по различен начин, а това не е есе. Интерпретативни съчинения, които са определени като есета. Да, и още нещо. В едно интерпретативно съчинение не е забранено човек да изрази своето мнение. Защото много често чувам, ще пиша есе, за да си каже своето мнение. Какво пречи да си каже своето мнение в интерпретативното съчинение? Няма забрана за това. Въпросът, какво искал да каже автора, отдавна е изхвърлен от нашето училище и аз много често им казвам на моите ученици, каквото е искал, той го е казал. Въпросът е сега, вие какво виждате в това, което той е казал. Така че в интерпретативното съчинение спокойно могат да изразяват мнение, съгласие, несъгласие с позицията на автора. Есето, аз обикновено казвам така, есе пише този, който може. Останалите учат интерпретативното съчинение. Това разбира се за матурата. Иначе в опити, в час, в класни и така нататък, винаги съм ги подкрепяла в писането на техни лични текстове. Вие сте проверител, част от националната, как се води там точно? Комисия, за проверка и оценка държавни зрелостни изпити. Аз обаче искам да ви попитам, не може да нямате впечатление за тази нова система, която вече е двустепенна система, която вече е въведена в българското образование и как ви се струва там българската литература, като автори, като текстове, как стоят нещата, ощетена ли е? Или двустепенна система, т.е. имате предвид новата, до 10-ти клас диплома и след това 12-ти клас отново. Да, българската литература и не само българската литература е ощетена. Значително е намален броя на автори и произведения, които се разглеждат. Може би с оглед на олекотяване на учебната програма, но мисля, че в този смисъл... Прощай, че прекъсвам сега, вероятно телефон ще звъни да попитат Ботев остава ли и Вазов остава ли? Ботев и Вазов остават, да. Но не мисля, че правим добра услуга на нашите ученици с подобен род олекотяване на учебната програма, специално относно българската литература. И добре, че е тази идея тогава за олекотяване? Не знам дали си спомняте, беше проведено такова проучване между учителството в България, писахме предложения. Какво се получи, как точно се подбраха предложенията и защо до такава степен се намали
учебния материал, няма как да отговоря. Аз лично такова предложение не съм давала. А госпожо Куманова, интересно ме, той Сашо тук направи разговор много професионален, едва ли всички зрители са наясно с това, което вие си говорите двамата. Приятели ли с вашите ученици? Как се държате вас извън уроците? Опитват ли се да вас занимават с неща от живота или строго профилирано? Вие си казвате, това е оттам нататък, вече връзката се отново възмовява само в училище. Не, смятам, че съм приятел с моите ученици. Смятам, че те са споделяли и могат да споделят с мен много лични неща. Понякога съм посредник между тях и родителите им. Разбира се, граница има и трябва да има, и отношенията в училище и извън училище не са много различни, защото аз и в училище и извън училище съм техен учител. Когато завършат, нали, след време, може би е по различен начин, но мисля, че, не знам, съм благословена се с хубави класове. Имам наистина прекрасни, може да прозвучи така доста самоуверено, но имам прекрасни взаимоотношения с моите ученици и се надявам, че ще продължи да бъде утре така. Утре на изпроводяк. Какъв последен съвет ще им дадете пред голямата портална врата на живота, която ги чака вече? Пред ги чака вече отворена. Какво ще ги посъветвате? Какво ще ги посъветвам? Да не се отказват, да не се разочароват въпреки трудностите. Ако пък преценят, че не са тръгнали по правилния път, няма проблем да направят завой и да потърсят друг. Не всичко е на всяка цена. Важното е да продължават да вървят. Тук сега е момента да ви попитам и за още нещо. Вие бяхте така, една от учителките, на които собствените ученици, зрелостници, връчиха по един много нетрадиционен начин поканата за абитуренския бал. Въобще това стана някаква такава много интересна мода. Я вече какъв е нетрадиционен начин. Така че нека да разкажете на нашите зрители как вашите така, възпитаници ви поканиха за своя бал. Това ме прави изключително щастлива и с удоволствие ще ви разкажа. Преди година, когато моите ученици определяха музиката за звънеца в училище, защото има и такава практика, аз им бях споделила, че моята любима песен е По-полека на Стефан Вълдобрев и те ми я пускаха даже някой път и в часовете, когато изпитвах или готвихме контролни, така я запяваха По-полека. Така, това е извън темата. Тази година, когато наближи време за поканите за бала, а те са започнали подготовката доста отрано, както разбрах в последствие, научили са песента на Изус, дори са правили репетиции, свързали са се с Стефан Вълдобрев, с молба той лично на фона на тази песен да ми връчи поканата за бала и са намерили така най-интересният начин. А когато Стефан Вълдобрев имаше постановка тук в Пловдивския театър, момчето от последния чин, а те чрез моята сестра, която също е преподавател в гимназията, купили са два билета за театър и си ги дали на нея. Значи е изиграла ролята на Юда. Да. Патрианския клуб. Да. Тя да ме покани от свое име на театър и аз, разбира се, не се усъмних, защото ние често ходим двете на театър. Бяхме двете на театъра на първия ред. Свърши постановката, влязохме да пием по една чаша вино след нея, през което време моите ученици са влезли в театъра, намерили са си скрити места и ме поканиха да се върна в фоайето, защото нещо съм забравила. И в фоайето ме чакаше Стефан Вълдобрев с един огромен букет от рози, с един плик, който каза, че съм забравила там на първия ред, където съм седяла. Вече се досещах каква е работата, но се чудих къде са те и защо ги няма. Когато отворих плика, в фоето зазвуча песента По-полека. Пейки, те слязоха от стълбите с тази песен и ме поканиха да отида с тях на бала. Моя отговор, разбира се, беше да и им цитирах думите от песента на Стефан Вълдобрев. И за сега това ми стига. Значи на тези, които ще ви бъдат до година
зрелостни 12-ти клас, ще ми каже на БГ Радио на наградите и последващия начин да го направят това покана там и да изпеете да ви връщат на сцената. Това е много мило, естествено, от тяхна страна. Много мило и много лично и така, да, наистина бях много приятно изненадана и развълнувана. Този повод се срещам, имате ли някой ученик или ученичка, който никога не бихте забравили с излъчване, с някакъв жест или с нещо друго, персонално, един човек, мисля, не цял много, клас? Много от тях не забравям. Да не кажа всички, може би ще прозвучи така прекалено. Класовете като цяло също имат своя облик и тях не ги забравям. Имате капитани, лидери. Много често, когато се срещам на улицата с мои бивши ученици, помня погледа, излъчването, усмивката и може би понякога забравям имената, защото те наистина са много и ги моля да ме подсетят за името, но това не означава, че съм ги забравила. Просто в момента не си спомням името. Да, помня ги учениците и се радвам, че и те ме помнят. А най-успелият ваш ученик кой е? О, не мога да отговоря. Не, някой, който е стигнал там, че да вие се гордете, че сте негово Какво значение? Къде да е стигнал? Аз се гордея с всички тях. Това, което гордея с този, че примерно... Не, наистина не мога да отговоря само за един. Не, че няма такъв, просто всички са прекрасни. Тогава да ви попитам, в общността битува едно друго разбиране, като тези, както колегата преди малко ги нарече, елитни училища. Една огромна част от зрелостниците, които завършат в съответния випуск, отиват в чужбина и така се чува, че това едва ли не е някакво такова съвременно иничерство. Какво е така вашето отношение по този проблем? Добре ли е за това, че за нас, за българската култура, за българския дух, това, че тези деца отиват да продължат образованието си в чужбина? Или пък това е пак някакъв... Всеки търси своето място и всеки има право да го търси по своя начин. Аз бях приятно изненадана тази година, когато разговарях с моите 12-класници, че много от тях остават тук, а други казват, че ще учат и ще се върнат. Мисля, че това е най-добрият вариант. Да, това е точно възрожденската схема. Но всеки има право да вземе своето решение и аз не мога да дам оценка. А вие с кого ги съветвате? Не ги съветвам. Така ли? Ако ви поискат съвет? Ако ми поискат съвет, бих казала да попитат себе си, да преценят, да решат кое за тях е добре, кое не, какво биха искали да правят най-много и да послушат себе си. Напълно ви подкрепям и искам да ви питам нещо друго пак за вашия випуск, който утре ще има своя бал. Кой е любимият им български автор и евентуално текста, който най-много им допадна? От учебната литература ли? Да, да не говорим за... Ботев? Но не е футболния отбор, защото... Ботев, а като текст, като произведение? В смисъл, че всички текстове на Ботев им харесаха. И тъй като аз ги провокирах да учат стихотворения на изуст, най-често ученото от Ботев стихотворение на изуст беше като чили към брата си. Mm-hmm. Не знам дали най-много им е харесало или най-лесно се заучава, но да. Mm-hmm. А тази традиция да има български училища в чужбина и най-вече в Америка, mm-hmm. запазва ли български език жив между нашите мигранти, които вече поколения са на вънка в чужбина и тяхни деца се раждат дори там? Да. Това ли е начин да се запази български език, българщината? Това е един от начините. Това, аз се възхищавам и трепера, когато виждам училища, нали, с български имена на автори, които са Христо Ботев, Василес, които са в Америка и по как гледам, те спазват традиции, те деца, които не са родени тук, те са родени в чужбина. Там се усещат българи. Имате ли притеснения за български език, за неговата чистота във връзка с така, тази терминология, която от английски език масово навлиза и въобще е страшно много английска лексика? Да. Имате притеснения? Имам притеснения. Имам притеснение. А как може да бъде избегнато? Не знам дали може да бъде избегнато. Такова е съвремието ни и английски език наистина става втори език на младите хора. Но мисля, че двата езика могат... Те вече могат да върват успоредно и да не търсим пресечни точки между тях, да знаят добре и да използват добре българския, да знаят добре и да използват английския. Но понеже, времето е такова. Понеже тръгнахме да говорим за притеснения, а имате ли и другото притеснение, че е възможно български език да последва съдбата на латинския, не дай си Боже? Не. Нямате това. Нямам. Слава Богу.
А понеже казваме, че българи не грамотни, не сте ли сме неграмотни или това е някакво клише, че просто хората не са достатъчно образовани или това, което се дава на екрана, примерно хората, които управляват държавата в Народното събрание, в Министерския съвет, говорят неправилно, изглеждат ужасно, фъфлат, сричат и така нататък. Оттам ли идва това нещо или наистина най-лесно е да кажеш, бе, виж какъв си неграмотник и до там се приключва. Неграмотен ли наистина българина? Еднозначно не мога да отговоря на този въпрос. За съжаление има неграмотни хора и то млади неграмотни хора, но има и прекрасно подготвени деца. За това какъв пример даваме от медиите, сме отговорни тези, които сме в медиите и тези, които са на върха, както казвате вие. За това доколко един човек ще е мотивиран да усвоява собствения си език и устно и писменно, е отговорен самия той. А достатъчно ли се позитивно се отразява това, което вие правите? Българското образование, български учител или само когато има повод и 24 май, когато нещо. През другото време, показва ли се най-доброто това, което прави български учител и български училища или пловдивските училища в случая? Не. Не. Само когато има празници, елате тук, поговорете. Точно така. Това е много жалко. Тъй като времето ни много сериозно напредва, имаме още 3 минути. Нещо да кажете и за тази агресия, която така, толкова широко се дискутира също последните години в българското училище. Аз съм страничен наблюдател на тази агресия. Не бих могла да кажа, че съм усетила това лично върху себе си. Жалко е и страшно е, притеснително наистина. И агресията между учениците, и агресията към учителите. Действително тук държавата е тази, която трябва да се намеси с едни много строги правила в този случай. И обществото и това трябва да се преодолее, за да имаме въобще общество и образование. А трябва ли да има закон за български език? Много се дискутира и този проблем. Трудно ми е да отговоря на този въпрос. Не знам дали с закон бих се решили проблемите, а не знам защо трябва по този начин да опазваме български език. И тъй като знаем, че закон е врата в полето, която се заобикаля, с закон и без закон, ако ние не пазим езика си, няма да постигнем нищо. Може би има нужда от някакви правила, защото Хикс си отваря магазин и на английски пише. Да. В този смисъл, ако има правило, което го задължава на български, пък после може и на английски. Да, в този смисъл. А нещо от вас, ако зависи вие да промените, какво бихте направили? Ма не като министър, просто решавате, че от вас, защото всеки вика, ти ако си в ролята на Едико. Не, вие сте учител, вие сте Иляна Куманова. Какво трябва да направите, за да може от тук нататък да върви работата по-добре и български език да бъде това, което на вас ви се иска да бъде? Това, което правя. Това, което правя. То е достатъчно. Или да има повече такива, да се клонирате, да ги има повече по една Иляна Куманова във всички жилища. Мисля, че има нужда да се клонира. Мисля, че много хора го правят. Да. Сега е момента в камерата да направите поздрав към колеги, най-вече към вашите ученици, които утре наистина имат толкова прекрасен празник. Да. Желаем всички да бъдете здрави, да постигнете това, което мечтаете, да не се отказвате, да не забравяте учителите си и да ви видим след време така успели да се похвалите, а на колегите да запазят усмивката си, духа си, вярата си. Честит празник на всички! След тези думи на Иляна Куманова, аз смятам, че също всичко вече е излишно. Много ни беше приятно, че бяхте наш гост. Дано не само когато има повод, повече български учители да бъдат на първите редове на страници по медиите, по телевизиите, навсякъде, за да може хората наистина да си променят отношението към вас, защото всички хора, които идват в това студио, разговаряме по различен начин, виждаме, че няма лоши хора, без значение в това професия. Просто трябва да се дава повече пример на положителните неща. Аз от името на екипа искам да ви благодаря, че бяхте наш гост, да ви пожелая наистина светъл празник утре и да запазите тази очарователна усмивка и да продължавате като един съвременен Дон Кихот битката с вятърните мелници. И да много успеете. Благодаря ви още един път. Това беше от нас, уважаеми зрители. Приятна и успешна седмица!